Ето как се почиства егер клапан на Opel Zafira, което много от нас, шофьорите, неопитните особено, мислим, че като спре колата да има ряз или не може да се сфорцира, че нещо е заминало, нещо по-сериозно, да кажем, и колата се нуждае от много скъп ремонт, си мислим, но всъщност не изглеждат нещата така. Това е егер клапан, който е тази пружинка заяжда и засича и не връща. Това значи, че е задръстено това нещо с този нагар. И как става почистването? Става много лесно и ефтино. Ето този спрей, който се купува, WD-40. С него изпръскваме няколко пъти, за да може да разяде този нагар, този спрей. Правим раздвижване на самата пружинка, което му спомага да се раздвижва и след това да не заяжда. И освобождаваме някакви или спестяваме някакви 70-80 лева от тази работа. Скоро бях на ремонт и ми казаха, че ще ми струва 80 лева. На майстор, де. Майстор казва, ще струва момче 80 лева. И за кое 80 лева, ако помислим реално, 8 лева и 10 минути за свалянето, 10 минути за поставянето и 15-20 минути за почистването. Може би да кажем, айде 1 час работа. Усилено, ако положим максимално усилие да го направим. Ето той как работи. Пръскаме няколко пъти вътре, за да може това да пробие и да мине където трябва. Ето, сега в момента работи това нещо. И вече съм готов. Спестих 80 лева. Да. Поставянето по същия начин става. Които два маркуча тук за антифриза. Тук върви антифриз. Слагат се и се долива след това 1 литър най-много концентрат, ако искате. Антифриз, ако е загубила колата, както виждате и сега в момента. Тук е загубих антифриз може би около 6-700 грама. От това като извадих тези маркучи. И ето. Готово е. Може да се каже, че е готов. Става измиването бързо. Най-добре да се почисти както трябва, за да нямаме след това проблеми. Отново със същия ефект. И така. Надявам се този клип да помогне на много шофьори да се преборят с този проблем. Opel Zafira 2003 година. Дизел. DTL мотор. Това е всичко. Хубаво от мене. Чао!